Един човек е загинал, а двама са пострадали при стрелба в София, научи информационна агенция News 24 София. Инцидентът е станал пред блок 3 в ЖК Модерно Преградие. По първоначални данни става дума за стрелба след скандал между няколко мъже и още двама, които са били в близост до сградата на заложна къща в района. При стрелбата е загинал мъж на 48 години, а пострадалите са на 22 и 23 години, казаха за News 24 София от МВР. Убитият мъж се казва Паруш Парушев. На мястото са изпратени екипи на полицията и спешната помощ. От столичната спешна помощ потвърдиха пред News 24 София, че имат такъв сигнал. Получен е в 15 часа и 1 минути и на място са изпратени 3 линейки. На мястото е констатирана смъртта на млад мъж, а други двама мъже са ранени. Както казахме, единият е на 22 години с простреляна рана в гърдите и краката и вече е откаран в Пирогов. Той е настанен в противошокова зала, съобщиха от лечебното заведение за News 24 София. Мултипрофилен екип преглежда пациента. Другият прострелен е ранен в бедрото. Той е приет във ВМА, няма опасност за живота му. Мъжът е контактен и адекватен, съобщават оттам за медията ни. Има арестувани след стрелбата в столичния квартал Модерно Преградие, съобщиха малко по-късно главният секретар на МВР, главен комисар Димитър Кънгълджиев, на брифинг пред журналисти. Той подчерта, че на местопроизшествието има две оръжия. Сигналът за престрелка в Модерно Преградие пред заложната къща е получен в 14 часа и 59 минути. Станало е сбиване, което впоследствие е прераснало в престрелка, каза Кънгълджиев. Към момента са установени две лица, които са в заложната къща и труп на мъж на 48 години. Двама са откарани в болница, единият във ВМА в тежко състояние и му предстои хирургическа намеса, а другият е контактен в Пирогов. Нямаме данни да е имало спор, обясни главният секретар на МВР. По думите му, убитият е нападнал собствениците на заложната къща. Той има криминално досие и 11 регистрации за различен вид престъпления, каза още Кънгълджиев. Главният комисар добави, че се сформират отделни групи и се извършват мероприятия за установяване на свидетели и очевидци. Очаквайте подробности в News 24 София.